Вашия прочит какъв е? Наистина ли някакъв апокалипсис 2027 година ще дойде, каквито прогнози чуваме? Много трябва да се притесняваме, защото България е в исторически период на задлъжняване, такъв какъвто не е имало от 80-те години на миналия век. Лично съм си правил труда да изследвам всяко едно десетилетие от 80-те години до сега. Оказва се, ще ви дам един пример, през първото десетилетие на този век имаме само една дългова емисия, когато Брейди облигациите се обръщат в облигации при Милевич, само една дългова емисия. През второто десетилетие имаме две емисии за погашение на стари заеми, една за разсеяне на пожара от КТБ. През това трето десетилетие на този век имаме от 2020 до сега 5 емисии международни на дълговите пазари и прогнозите са до 2028 да излизаме. Говорим все за заеми над 3% от брутния ни вътрешен продукт. Къде ще ни удари това? Това ще ни удари в по-високите разходи за лихви. Преди няколко години разходите за лихви бяха около 0,5% от брутния вътрешен продукт. Очаква се до края на десетилетие разходите, които плащаме за лихви по заемите ни, да станат 2% от брутния вътрешен продукт. Защо? Защото много взимаме и продължаваме да взимаме? Точно така и защото взимаме при по-високи лихви. И до тук отново ще направя един аналог. През 1997 година, исторически аналог, през 1997 година Тодор Живков дава едно интервю за несъществуващото предаване всяка неделя и той каза: молиха ни тогава международните банки да взимаме заеми, защото имахме резерв златен. А сега, когато на 8 юли, на 11 юли, мисля, че се разглеждаше един от поредните вотове на недоверие, точно когато България успя да привлече заем от международните пазари, вече след добрата новина, че ще влезем в еврозоната, и Бойко Борисов се похвали, 400 инвеститора искаха да ни дадат пари на заем. Разбирате ли, че погледа вече е насочен през това, че няма проблем да теглим пари на заем, но в същото време Световната банка с едно изследване, което оповести в началото на миналата година, каза, че ако ние продължаваме по този начин, ще стигнем 60% бариера от дълг към брутен вътрешен продукт в края на това десетилетие. Разходите за лихви ще ни се увеличат и пак казвам 2%. Какво ще се случи тогава? Преувеличено ли е? Видях, вие сте подготвили някакви графики. Да. Преувеличено ли е това, което слушах от Николай Василев като сравнение? Той сравнява действията на сегашното правителство с действията на най-проваленото правителство, Виденовото. Абсолютно, ако ми позволите. Защо това сравнение резонно ли е да се прави? Да, и ще ви кажа само с каква корекция бих нанесъл към думите на господин Василев. Понеже съм ровил в архивите на БНБ и на Народната библиотека през 90-те години, трябва да ви кажа, че българските банки като банкова система са в насипно състояние още през 91 година и те постоянно се поддържат на изкуствено дишане с кредитиране от Централната ни банка. И през 95-та година идва Международния валутен фонд и казва, трябва да фалирате 13 банки, да ги обявите в фалит, ако искате да ви помогнем. И се случва Жан Виденов, който няма да казвам дали е добър или лош държавник, не искам да правя исторически ревизионизъм, но той опира пешкира за цяла петилетка преди него безхаберно управление. Тук тази графика, която съм подготвил, със съдата на бюджетите от началото на второто десетилетие. Задръжте така, че да имат време операторите да... И ни кажете какво ни казва графиката. 2,9, 2,7, 0,8, 3%, това са дефицити, които са се случили. 3% за миналата година, за тази година е обявен, че ще бъде 3%, но никой не вярва, че ще е 3%. Минали октомври писах, че ще бъде около 8%. Сега като си извадят парите за ББР, ще бъде около 5%. Ако няма счетоводни трикове, за каквито Дянков говори. Обясните нещо простичко. Казва се, харчовете почнаха 2020 да се развързва кисията. Виждаме, че политиците си прехвърлят вината. Сегашните казват, Асен Василев започна. Обяснете, ако дам 100 лева сега, без да съм ги изкарал и ги взема от заем и ги дам, за другата година задължително ли пак трябва да ги дам? Тоест, доколко може да се спре един процес отключен и доколко не може, защото чуваме пък това бил единствения възможен в момента бюджет. Сега първо ние да кажем, че няма бюджет още. Има двата малки бюджета, няма консолидирания бюджет. Тях ги няма, защото днес надзора на НОИ ще поправя... Въпросът е, това е единственото възможно ли, ако веднъж вече е дадено, винаги ли цяла ли петилетка се дава повече, отколкото се изкарва? Откакто аз съм финансов журналист от 2004 година, нямам спомен някой да е правил реформи за рязане на разходи. За последно това се е случило именно след Жан Виденов под натиск на Международния валутен фонд.